Днес в светът на историите. The Smiling Man. Зловеща среща през нощта. Това се случи преди няколко години, когато бях на 16. Бях на късмет да живея в спокойно предградие, където нищо странно никога не се бе случвало. Но една нощ промени всичко. Беше към 2:30 сутринта, когато реших да изляза на бърза разходка. Обичах нощта, тишината, свежия въздух. Нямах никакви притеснения, докато не го видях. На около 50 метра пред мен, в слабата светлина на уличното осветление, стоеше мъж. Той беше висок, слаб, носеше тясно официално палто и, широко, неестествено се усмихваше. Не беше нормална усмивка, беше прекалено голяма, почти от ухо до ухо, като на клоун. Но най-лошото бяха очите му. Те бяха празни, смахнати, без никакъв израз. Стоеше неподвижно, гледаше право в мен. Инстинктите ми крещяха, че нещо не е наред. Реших да се обърна и да тръгна в обратна посока, но когато погледнах назад, той вече беше наближил. Сега беше на 20 метра и тичаше към мен. Не бягаше като нормален човек. Движеше се странно, с прекалено дълги стъпки, почти като да подскача. И усмивката му не се промени. Той не спря. Вцепенен от ужас, започнах да бягам. Чух стъпките му зад мен, бързи, нечовешки. Не смеех да се обърна, но знаех, че е близо. Успях да се добера до една запрашен магазин и да скрия зад него. Сърцето ми чукаше толкова силно, че мислех, че ще гръмне. И тогава усетих го. Дъхът му, топъл и тежък, на задния ми врат. Той беше точно зад мен. Медлено се обърнах и го видях. Лицето му беше на сантиметри от моето, усмивката му стана още по-широка, почти до ушите. Но най-ужасяващото беше, че той не дишаше. В последния момент изкрещях и го бутнах, успях да избягам и да се прибера у дома. Заключих вратата и се скрих в спалнята си. На сутринта отидох на мястото, но нямаше следи от него. Години по-късно разбрах, че други хора са виждали подобно същество. Винаги усмихнато, винаги преследващо. Някои го наричат The Grinning Man, а легендите твърдят, че той не е човек, а нещо друго.